Здравейте, това съм Дарбой. Сега искам да ви представя един готин сервер, където знаете, пътиках Hunger Games или Survival Games, вече иска си го речете. Тоест, ако не сте ме разбрали на пътството, много бързо казах, това е Creepercraft. Пише в описанието на клипа. Сега ще ви разреда. Тук лобито се рехне. Вижте. Това 5 селектора. И тук се избирате каквото си искате. Ако имам 5 такива. Тук с това Hide Outplayers. Ето вижте. Да не се спрям. В принцип скривате всички плеерове. Please wait before clicking the game. При това, тук го показвате. Тук дървото нещо не разбира. Тук е вебшопа. Тук е тук е вебсайта. Тук е линк. Добре, сега ще ви покажа и серверите. Тук е Faction, тук е Survival, KitPP, Survival Games server, New Arcade, Hide and Seek, Paintball, Creative, Skyblock, Faction, Prison. Добре, това виждам да сега. Аз бях Darkboy, ако искате да играем заедно, ще има скайпа в описанието на клипа. Знаете, на 13 години съм, почти сега за това ще ги правя. На 13 години, нали? Ако искате да снимам с някой друг, BG Master, WarioBG или Lightboy, кази, ваше ви викам, ваше включвам дискусия да играете с нас. Това е за мен, аз бях Darkboy. Това беше Creepercraft. Знам, че е много късно епизодчето, но нямам какво правя. Няма се да ви хареса сервера. Така, друго, не знам дали ще трябва да казвам. Мога да се преместя с ним само за друг програма, ние в Fraps, ако си го правя как се трябва. Настройките, друго, нещо не да казвам. Аре. Добре, това беше от мен. Аз бях Darkboy и абонирайте се, харесайте, коментирайте и